na dole. E, gol, te koji. Viš kaj je, daj obratno. Ništo, teka. Давай! Чакайте малко. Здравейте, деца. Вие бяхте шампиони с това малко конче. Ваше ли е кончето? Да. Да сте живи и здрави до година, пак да го доведете тук. Ето иде. Аз колко да. Не, само това.